Здравейте! Това е парламентът на Фокус. Рубриката, в която обобщаваме всичко най-важно от работната седмица на депутатите. А тя беше белязана от много събития, протести, размирици и консултации за Велико народно събрание. Каква беше хронологията на всичко онова, което се случи през последните дни, ще ви разкажем в следващите минути. Първия си пленарен ден депутатите започнаха наново да куват законите под мащабна обсада от протестиращи. Ситуацията в сградата на бившия партиен дом обаче не беше по-малко напрегната. Президентът Румен Радев имаше изявление пред полупразната пленарна зала, след като депутатите от ГЕРБ я напуснаха. А от ДПС поискаха оставката както на правителството, така и на държавния глава. Есенната пленарна сесия започна тържествено. Минути по-късно, с излизането на държавния глава на парламентарната трибуна, депутатите от управляващата коалиция демонстративно напуснаха залата. Бягството няма да ви спаси от позора. С това показвате, че истинският парламент е отвън. Господин президент! Това напускане е показателно за липсата на диалог и защо хората днес са на улицата. Малко по-късно депутатите от ГЕРБ все пак се върнаха в зала и отговориха на президента. Едва ли ще се запомни с добро този, който от позицията на високия си пост, воден от личните си властови амбиции, със стиснат и умрук призова за метежи и бунт, този, който се е разделение и агресия, заради който се издигат бесилки и се разнасят ковчези. ДПС поискаха оставки и на правителството, и на президента и се обявиха за експертен кабинет. И за да няма съмнение в честността на изборите, в следващия експертен антикризисен кабинет ние предлагаме премиерът да бъде посочен от най-голямата политическа партия, а вице-премиерът да се посочи от втората по големина политическа партия. БСП обаче обявиха, че няма да приемат мандат в рамките на това народно събрание. Искаме да е ясно. Въпреки всички спекулации, БСП за България, парламентарната група на нашата коалиция, няма да осигури нито един подпис от необходимите 120, а след това от останалите 160, за да стане факт подмяната, която предлагаме. След разгорещените дебати в зала, президентът напусна сградата на парламента и измина разстоянието до Дундуков 2 пеша сред протестиращите. Управляващите събраха необходимата подкрепа, за да внесат проекта на нова конституция в Народното събрание. Под документа са се подписали депутатите от ГЕРБ, Обединените патриоти, част от парламентарната група на Воля и независими народни представители. След финални успешни преговори с коалиционните партньори, ГЕРБ успяха да съберат 127 подписа за внасяне на проекта за нова конституция. Записахме преамбюл, така както искаха колегите от ВМРО. Премахнахме възможността за законодателна инициатива на съдебната власт, защото този елемент в нашите предложения предизвика сериозни спорове. Аз съм благодарна на колегите, които подкрепиха нашият проект, а именно нашите коалиционни партньори от НФСБ и ВМРО и част от парламентарната група на Воля българските родолюбци и независими народни представители. Част от исканията на ВМРО за нови текстове в Конституцията обаче ще трябва да минат през референдум. Знаете, че ние искахме въвеждане на образователен ценз. Друга важна точка, която предлагахме на нашите колеги, беше да включим разширяване на президентските правомощия. И третата тема, по която имахме различия, е свързана с наборната военна служба. Тези три теми не влизат като запис в Конституцията, но постигнахме едно, смятаме, по-добро решение. Всъщност тези три теми ще бъдат подложени на референдум едновременно с провеждането на изборите за Велико народно събрание. В Народното събрание твърдо срещу проекта останаха от левицата. Пред депутатите и държавният глава не скри неодобрението си за готвените промени. Очаквам от българския парламент да не влиза повече в ролята на обслужващ персонал,
на министър-председателя. Да не скверни парламентаризма с неграмотни упражнения за нова конституция и Велико народно събрание. От ГЕРБ обаче не губиха време и внесоха в деловодството на парламента проекта на нова конституция и проект на решение за свикване на Велико народно събрание. Сега по процедура започват да текат 2 месеца до момента на разглеждането им. От ГЕРБ заявиха, че ще използват времето, за да търсят още подкрепа за текстовете с широка обществена дискусия. В сряда вечерта протестите достигнаха връхната си точка. Тогава след сблъсъци бяха ранени 80 полицаи, а над 130 души бяха задържани. На този фон ГЕРБ твърдо заявиха намеренията си да не подават оставка. Парламентарните групи осъдиха окървяването на протеста, но имаха различни виждания за това, кой трябва да понесе отговорността в така създалата се ситуация. Управляващата партия прехвърли ръководната палка в ръцете на президента. Според ГЕРБ е редно да се изискат криминалните досиета на част от задържаните лица и те да се превърнат в публични. След вчерашните ексцесии ние няма да подадем оставка. Ние спираме този дебат. Защото ако го направим, означава, че всяко следващо правителство може да бъде свалено от власт от представители на криминалния свят. Без изненади, от БСП имаха различна трактовка за размериците на протеста. Червените депутати обвиниха полицаите в прекрачване на правомощията им и в знак на несъгласие с политическите си опоненти. Отказаха да се регистрират в началото на днешното пленарно заседание. На площада пред парламента имаше 100 000 души, млади от цялата страна, които казаха ясно оставка! Баланс в изострения диалог внесоха депутатите от парламентарната група на Обединените патриоти. Протеста, знаем, започна като реакция на народа срещу нещо, което беше възприето за посегателство от една институция срещу друга, но постепенно беше превзет, беше превърнат просто в едно политическо оръжие на едни срещу други. Вежди Рашидов от ГЕРБ изрази мнението, че представителите на така нареченото отровно трио трябва да бъдат съдени заради размириците в центъра на столицата. Сметката за всички разходи, които са свързани с протестите и блокадите и спешната медицинска помощ, оказана на българските полицаи, да бъде връчена на инициаторите на тези незаконни. А за посегателството върху българските полицаи, аз предлагам държавата и полицията да даде под съд безотговорното трио. Управляващи опозиция изискаха обяснения с ясни доводи за сблъсъците от по-висока инстанция. На призивите се отзова вътрешният министър Христо Терзийски, който пристигна в парламента само час по-късно. Пострадали са 80 служителя на Министерство на вътрешните работи. Транспортирани са както следва 3 в болница Пирогов, 2 в 23 в Медицински институт на МВР, 13 в болница Царица Йоана и 41 са прегледани на място. Парламентарните групи на ДПС, Воля, както и независимите народни представители, не коментираха темата за фиаското в триъгълника на властта. Държавата ще постави машини за гласуване във всички секции с над 300 избиратели. Законопроектът на ГЕРБ беше одобрен на първо четене през седмицата и касае промени в изборния кодекс. Друга от ключовите промени предвижда мажоритарен избор на половината депутати, ако се свика Велико народно събрание. С новите текстове отпада последната разпоредба за гласуване с машини във всички избирателни секции. С промените ГЕРБ дава възможности за гласуване в 2 последователни дни заради коронавируса. Запазваме духа и философията на кодекса, като даваме възможност на всеки един български гражданин да избере лично за себе си начина, по който иска да упражни правото си на вод. Смесената система за гласуване с машина и на хартиен носител се превърна в точка на конфликт. Част от депутатите изразиха опасение, че броят на невалидните бюлетини ще остана висок. Този призив за упростяване води до по-лесното попълване на протоколите. Това е безспорно, но и до по-лесното попълване на протоколите с неверни данни. Не си търсете оправдание за това, че ще загубите изборите. Работете! Давайте идеи! Давайте! Не правете визия за България, защото тя не става!
С промените държавата ще задължи Централната избирателна комисия да осигури машините за гласуване. Част от депутатите обаче възнегодуваха заради все още неясния отговор на въпроса. Дали устройствата ще бъдат закупени или наети? Не е работа на ЦИК и ние не приемаме изпълнителната власт и мнозинството, управляващо мнозинство в законодателния орган да прехвърля топката към ЦИК. Алтернативни текстове за промени в изборния кодекс представиха и ДПС. Те предвиждаха да отпадне квадратчето «Не подкрепям никого в бюлетината», по-високи прагове на преференциите, отпадане на уседналостта при местни и европейски избори и агитация на майчин език. Да, аз съм български гражданин и съм турчин и говоря на турски там, където трябва да говоря и говоря на български там, където трябва да говоря на български. Няма какво да ми ограничава тези права. Нали ме разберете? В крайна сметка народните представители отхвърлиха предлаганите от ДПС промени. Десислава Ахладова положи клетва като министър на правосъдието. Тя зае овакантения от Данаил Кирилов пост. Оставката му дойде след разговор между него и министър-председателят Бойко Борисов в края на миналия месец. Данаил Кирилов подаде оставка като министър на правосъдието на 26 август. А завесата около мотивите за решението му така и не беше повдигната. Овакантеният от него пост беше зает от Десислава Ахладова. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Честито. Благодаря. Заповядайте. Госпожо Ахладова. До този момент Десислава Ахладова заемаше позицията на заместник на Данаил Кирилов. Тя е магистър по право. В кариерата си като юрист е била председател на районния съд в Перник, както и на административния съд в града. След като положи клетва, тя очерта и приоритетите си като министър. Аз ще се огранича върху главата правосъдие, която касае новия проект за конституция и ще кажа, че голяма част от препоръките, които продължават реформата в съдебната власт, са препоръки на Венецианската комисия и на ГРЕКО, както и на Европейската комисия. А малко по-късно, с последното си действие като министър, Данаил Кирилов връчи на своя наследник ключа от касата за държавния печат. В петък народните представители не събраха кворум. Въпреки че председателят на парламента Цвета Караянчева направи няколко опита. С това пропадна и традиционният петъчен парламентарен контрол, както и възможността на трима министри да отговарят на депутатски въпроси. При първия опит за регистрация бяха установени 119 народни представители. Това беше и най-добрата възможност за достигане на изискуемият минимум от 121 гласа за старт на пленарния ден. Няма да заседаваме днес, колеги. Следващо редовно пленарно заседание, другата сряда. След като председателят на парламента обяви, че днес няма да има пленарно заседание, народните представители от левицата започнаха да скандират оставка. Въпреки че присъстваха в залата, депутатите от БСП не допринесоха за кворума и обясниха, че ще се регистрират едва когато в дневния ред залегне машинното гласуване. Да, няма да осигуряваме мнозинство за престъпните закони, които се канят да приемат. Не можем да легитимираме това мнозинство. Липси в пленарната зала се забелязаха и сред управляващите. По думите им обаче, отсъстващите от техните редици депутати са имали уважителни причини да не присъстват. Управляващите останаха изненадани, че опозицията е отказала да се регистрира, въпреки очаквания парламентарен контрол. Деня за контрол на правителството, това е малко глупаво. Всеки един друг ден би го разбрал. А второ, свалянето на правителството е описано в Конституцията. То не става с искане, а става с вот на доверие, вот на недоверие. От ДПС обясниха, че при първия опит да се събере кворум, от партията са гласували 12 души, но след като забелязали значителните липси в пленарната зала, решили да не се регистрират повторно.
пулта ми работеше прекрасно и успях да се регистрирам. А това, че депутатите на мнозинството или се спинкат сладко-сладко, един се работи или обикалят министерства, това си е тяхна работа. ДПС е опозиция отдавна, така че... Обявиха, че няма да се регистрират, добре, и това е тяхно решение. Ами има парламентарно мнозинство, което е 121, така че това мнозинство би трябвало да се събере. Желание да започне пленарното заседание изразиха и независимите депутати. Видимо, направихме каквото се зависеше от нас, на два пъти се регистрирахме. За мен това е нормалното поведение. Следващото редовно заседание на парламента ще е идната сряда на 9 септември. От новия политически сезон депутатите ще работят в обновената пленарна зала на бившия партиен дом. Ремонтът е на стойност около 18 милиона лева, като в него не са включени супермодерните системи за озвучаване и видеонаблюдение. Идеята за преместването в новата пленарна зала Света София датира още от 1995 година. С успех обаче се увенчава четвъртият опит за ремонт на помещението през 2011 година. Но е завършено едва сега, заради демонтирането на стария бетонен покрив. Новата пленарна зала се намира под стъклен купол. Неговата площ, както виждате, е около 500 квадратни метра и разполага с UV-защита, както и филми за звукоизолация и акустика. Стъкленият покрив почти 1 милион лева струва на пленарната зала, като бяха направени допълнителни подобрения и промени по време на строителството, да се ограничи пряката слънчева светлина. В пленарната зала има президиум, на който ще бъде настанен председателят на парламента със своите заместници. Допълнително са разположени 13 места за министър-председателя и министрите. Има и специално обозначени места за президента, вицепрезидента и патриарха. Местата за депутатите са 270, като са разположени на 12 амфитеатрални реда. Креслата пък са сини, по подобие на тези в Европейския парламент. Около 18 милиона струва строително-монтажните работи за новата пленарна зала. Това е цена без допълнителните оборудвания, без озвучаване, без системите за видеонаблюдение, без системите за гласуване. Новата пленарна зала е съобразена и с изискванията за дистанция в условията на извънредна епидемична обстановка. Банките на народните представители ще са по-големи, около 98 см, за да може върху тях да се разполагат лаптопи и таблети. Въпреки мащабния ремонт, от ръководството на парламента планират и още промени. В бъдеще депутатите ще могат да се изказват от място, като бъдат монтирани микрофони на самите банки. За целта обаче ще са необходими около 3 месеца. В момента има поръчка, разглежда се от комисия, която е назначена по надлежния ред. За изявления и пресконференции са оборудвани специална конферентна зала и малка трибуна. Обособена е и зона за медиите, за преки включвания, както и помещение, от което журналистите ще следят работата на депутатите в реално време. Това беше всичко в рубриката «Парламентът на фокус». Бъдете с нас отново след точно 7 дни. А сега останете с програмата на Канал 3.